Здравейте всички, аз съм Алекс. Днес ще играем Shadow Fight 2. Да кажа. И днес сме второ ниво заради мен. Така че онзи път моят приятел ми мина. Днес ще и някой път ще убием дебелака. Имаме дори и хватки и шурикени. Така да започваме. Така. Почваме вече. Аз съм бил този. Ето, аз съм присън. Този съм го бил. Така се отивам там на момент. Ето, аз съм. Мога да хода тук. Заби играта. Да ви кажа какво. Ето и подземния плах. Ето един еко подземния плах. Ето, виждате ли? Тонто. Какви са тези очи, бе? Колко бе? Ана тук пък кой е си? Въпроса на въпроса. Чудя се, кой живее тук? Като стигна по-голям левел и от тези, то 6 левел. Като стигнаш 8 левел, get a tan, то фигт. Там живее някой много силен. И е по-голем бос от всички май. Вят 6 tournament stages in order to ask his date. Добре. Чуме тук. Се бием с някой. Аз още съм със тези, не съм още с шурикени. Съм с едни други оръжия съм. Да ви кажа, хора. Ето ми ги. Ето, виждате колко кръв му взех на този. Ето. Без да ми вземе една капка кръв. Почваме. Аз ще ви покажа тази хватка, как натичате бързо. Правите ето така. Само е така. Без така. Само е. Ето и аз я направих. Ама той ми махна оръжията. А с тия оръжия трябва да набиеш онзи до ногтите. Мога да си ги взема и още как. Ти на мен ли? Ти ще ми взимаш оръжията ли? Ти сера в устата на ти сера. Нещастник. Сера в устата на ти сера. Ти сера. На ти сера. На ти сера. На ти сера. Сера в устата на ти сера. Ето, той е по-голямо ниво от мен. Аз съм сигурен. Аз защото е по-голямо ниво. Той си е купил шурикени и е при най-големия бус. Аз съм сигурен, че е така. Не, точно той при дебелака мисъл. Не знам там. Вече кое? Ето, аз имам пари. Ходим за оръжие. Така. Виждате, аз съм бил онзи бос. Ето,
Не му вече не си го влича. Ето аз съм с тази броня. Например, ще си купа тези шурикени. Но те са заключени от тези. Ето тези за 10 левел. Тези за 8 левел. И трябва тук да се бие. Тук ми е на червен. С тази броня. Така. Ако си вземе шурикени, не знам аз. Сер. Кой път това сер? Бум. What the fuck? Ако не се сърди, мой приятел. Ето е на го убил или ще... Дано ви е харесал клипа, абонирайте се. Абонирайте се в моя канал и чао!